И здравейте хора, аз съм Камаро Дънкър и сега ще играем отново Doom 3. Ще продължим поредицата, откъдето бяхме спрали, защото много искам да стигна до края и да я превъртя. By the way, сега е около 4 часа и мисля, че днес ще кача само две клипчета. Така че не знам дали има някакъв проблем, ама просто съм заед и няма как да кача повече. Но не мисля, че това ще е проблем. Добре, тук бяхме стигнали до там, където уния двамата се говорих с Соня, доктор ли, не го знам. До там бяхме стигнали. Машингъна, който е хиперяк. Да. Тук пак ще го... I'm telling you now, Doctor, the UAC is taking over this operation. Operation? Is that what you're calling it? Добре, ако сте изгледали до края клипчето, няма смисъл да го гледаме. Така че направо ще започнем от тук. Добре, това загина. Това умря. Дали тук ще мога да мина? Клиптова CS Denied. Тук вратата е строшена, защото са фъкани. Какво пък е това? Добре, тук имаме... Ми е чудно какво е това. Ох. Но съм много... Добре, че тук има места за такива захилване. Дето мога да се хилна, защото тия зомбита му остават на много малко кръв. Тук. Не разбрах дали тук ще мога да мина. Ще мога да отворя вратата. Не мога. Ми тогава какво мога да направя? Сигурно трябва да продължа на тук. Но мисля, че тук нещо ще стане. Какво си ти, бе? Добре, за сега ще съм с помпата. Защото усещам, че трябва да са... Това дебел там, бе. Добре, мисля, че го убихме, съм много сигурен. Но днеска може да кача само едно клипче. Което е това. Добре, ще избавя от мъките си. Много ми е гадно, но трябваше. Защото, разбирате ли, съм добър и не искам той да се мъчи човека. Не искам човека просто да се мъчи от тези мъки. Мале, колко съм тъп. Аз съм уникално тъп. Трябваше да го оставя жив, защото той можеше да ми даде картата за това, което... трябваше да мина оттам. Обаче аз съм изключително тъп и не се сетих. Сега не знам дали трябва да ми... Добре, ще се видя дали може да мина през друг път.
Но май не трябва. О! О! Виж какво сме намерихме тук. Добре, трябва да огледаме хубаво, защото или май ще трябва да преповтарям мисията. Това би трябва да ме стресне, но не. Това не е. Ела бе. Охо, ето през къде трябва да ме. Но тия пресветкащи лампи просто... Колко патрона имам? 200. Добре. Ох! Мисля, че това е. Как си знаех, че зад мен има още едно? Добре бе, по толкова малко патрони ли да имат тя бе? То ще огледам набързо. Да видим дали има нещо като метки, както виждате тук. Глупости. Ще си презаредя шотгъна. И ще продължа. Добре, явно тази игра няма апгрейд на оръжията и глупости. Access denied. Нещо ще ме изплаши, усещам. О, нещо голямо ще е това. Защо ли го казах? Какво си ти бе? На тебе, на това сигурно са правили някакви експерименти. Сега какво трябва да направя? О, не ме пускай срещу него да са. То ще влезе скоро, какво мога да направя? Ай, шит! Какво си ти бе? Трябваше да направя нещо. Това голямото би трябва да го видяхте. Ох, малей. Добре, явно такива ще има много. Пак ли такова е? Просто тук не знам какво е станало и много ще ми е интересно, ако най-накрая разбера какво. Ето тая комбинейшн. Това да не пише тук вак, а не лак. Вак. I'm on vacation. Добре, си от тук. Bravo team reports there's some sort of unidentified growth taking over parts of the base. I don't know what it is, but it can't be good. Stay sharp. Усещам, че тук ще има нещо. Гадно, добре. Тези идват от... Добре, не ме ли виждат тя, бе?
Опа, нещо стреля по мен. Добре, чувам. Не искам да влизам вътре. Но май ще трябва. Добре, хора, тъй като трябва да влезам вътре и съм много страхлив, просто ще влеза вътре и ще си сваля слушалките. Добре. Добре, явно нищо нямаше. Просто мислех, че нещо ще ми изкочи, както в туалетните. Но стана нещо по-страшно. Добре, ето го. Между другото, искам да ви попитам нещо. Ако да кажем, според вас в реалния живот стане някаква такава епидемия от зомбита или нещо подобно, какво бихте направили? Това ми е един много интересен въпрос, който исках да ви попитам. Трябва да се кача от тук. Не е явно. През къде трябваше да мина? Тук ли нещо трябва да направя или какво? Тук ли трябва да направя нещо? Какво трябва да направя? Добре, ако да кажем, от тук ли дойдохме? Да, ако да кажем, от тук сме дошли. Видяхме ги тези, които бяха от тук и влязохме така. На къде сме обаче? И какво да фак е ставало тук? Добре. Явно трябва да се върнем. Но не съм много сигурен. Това трябва да видя. Сигурен тук какво се прави. Но ще поразгледам и ще видя. Добре, хора, мисля тук да приключваме епизода, защото не знам на къде се ходи, но ще поразгледам след като приключи епизода, няма да. Или пък дали не се... О, ето на къде се. Продължаваме. Ако е... Аз мислех, че от тук сме идвали. От тук. Welcome to the Alpha Labs, formerly designated Phase 1 by the Няма да видим пак PDA. Добре, ако сме от тук и не сме от тук.
Аз съм стрелял през цялото време по стъклото. Добре. Тук последен оглед. Дали трябва да правим нещо тук на... Дали трябва да минем някъде отдолу? Трябва да минем през някъде. Имам говорим. Тук нещо трябва да се прави, не знам какво точно. Добре хора, това е край на епизода. Надявам се да ви е харесал. Ударете subscribe и лайк на видеото, ако искате още такива видеа. И чао и приятен ден!